Здравейте, аниме фенове на Next TV! Sword Art Online анимето е базирано изцяло върху геймърската тематика. Става въпрос за бъдещето, което не е толкова далечно. Годината е 2022. Група геймъри попадат затворени в играта, в ММО играта Sword Art Online. Представихте ли се сега какво би било, ако и вие в този момент попаднете във вашата любима игра затворени, без да може да излезете, или по-лошо, в тази, която изобщо не ви харесва? Но това е друга тема. За да ви запознаем по-подробно с анимето, сме избрали да ви покажем едно много добро MV. Песента е Angel with a Shotgun на американската група The Cap. Приятно гледане! You're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be.